По действителен случай. Винаги съм искала да участвам във филми. Когато бях малка, бях сигурна, че един ден ще стана голяма звезда. Или може би само красива. Красива и богата, като жените от екрана. Да, имах много мечти. Може да се каже, че съм романтичка, защото бях убедена, че един ден те ще се сбъднат. Мечтаех си с часове. Годините минаваха и престанах да споделям с хората. Казваха, че съм мечтател, но тогава вярвах най-искрено. Когато бях унила, си представях, че бягам в другия живот, където бях друга. Бях щастлива да мисля, че хората още не знаят каква ще стана. Но един ден ще видят. Чух, че Мерилин Монро е открита в магазин. Вярвах, че и с мен ще е така. Започнах да излизам рано и тайно се оглеждах, кой ще ме открие. Този мъж ли? Или пък този? Не се знае. Дори да не можеха да ме открият като Мерилин, щяха да повярват в мен достатъчно, за да видят потенциала в мен и да ме сметнат за красива. Като нешлифован диамант. Щяха да ме отведат в новия ми живот и в новия свят. Там всичко ще е различно. Да, живях така много дълго. Продължавах да си мечтая. Беше хубаво, но един ден спрях. Чудовище.